Предстои промяна на наредба 26 за притежаване, отглеждане и контрол на животни на територията на община Русе. Тя касае и храненето на безстопанствените кучета. Факт, че тези животни съществуват, така ли не, че ги има, така ли не, че Законът за защита на животните регламентира тяхното присъствие, след кастрациите се връщат по места обратно и няма как ние да ги игнорираме и те да не бъдат хранени. Имаше един текст, който беше много добре уточняващ и регламентиращ дали да се храни или да не се храни в предишните години. Той е примахнат. Този текст уточняваше, че храненето може да бъде, но само с суха храна. Да няма никакви вътрешности, никакви отпадъци, никаква храна, която би могла да създаде нехигиенна среда сред живущите, както също беше регламентирано и къде може и къде не може, а не пълна забрана. Предполагам, че сега ще променим отново и ще върнем старите текстове, които бяха премахнати. Една от причините размножаването да не е овладяно напълно е липсата на мерки за регистрация и контрол на домашните кучета. Последните години община Русе не е поддържала регистър за домашните кучета. Таксата, която трябва да се плаща за некастрирано куче, е намаляла почти два пъти и не е упражняван контрол и не се е следил този процес. Така че нямаме дори поглед какво се случва. Отново ще трябва да се създадат тези регистри, да се преразгледа такса куче и да се упражни контрол на домашните животни, както и да се преразгледат и районите за разходка на кучета, защото вероятно са недостатъчни. Получавам информация, че хората търсят места и по други квартали, но това ще отнеме време, за да се види какви са свободните места във всеки един квартал. За да се реши проблема с популацията, е важно да се приложи единен метод във всички населени места на територията на община Русе, отчитат специалистите. Би трябвало всички кучета да бъдат регистрирани, всички домашни кучета да бъдат регистрирани, всички бездомни кучета да бъдат кастрирани. Те винаги са регистрирани с микрочип, след като бъдат обработени в приют, естествено. Но след като няма регистър, който да е работил, ние няма как да знаем тези всички нови кучета, които прииждат по кварталите, чии са, кой ги е пуснал, няма кой да бъде губен. Трябва да се направят съвместни мерки и с кметовите в населените места в община Русе, защото оттам също има притък на животни. Тези комплексни мерки трябва да работят, за да имаме ефект. Целта на дейностите по програмата е единствените източници на размножаване да останат домашните животни, които ще са контролирани и регистрирани от община Русе.